gerade hypnotisiert. Hypnotisiert, ja. Oh, was ist denn jetzt? Обладняви, какво стане? Какво има? Кажи, гладен съм, бе, дедо, гладен съм. Мога да ми пееш колкото искаш, ама като съм гладен... Гладна мечка вика хорони. Нема тая. Мишончо. Какво сега? Какво ще ми се караш? Какво? Да, добре. Пак ли си гладен? Това е живот. Яде, сере, спи. Добре. Дай да чункам. Добре. Сега ще има, след малко. След малко. Я. Опа, я. Не си ме намокрил, нали не си? Добре, нищо и да ме намокриш, няма. Нема с какво, той има... Памперс. Така. Това не са старите пелени, където те мокрят. Я да видим, ако се изправиме, какво ще стане малко да се разходим. Какво ще стане, ако се разходиме? По-интересно ли ще стане? Къщата по-интересно ли ще стане, ако така, Отвори големите очи сега. Отвори големите очи да видим. Отвори и потърси. Той търси. Der schafft, das macht ja ein Geräusch. Я виж тук какво има. Не ме заблуждайте с такива играчки, ми ви дайте нещо съществено. Fragt sich nur, was schlimmer ist. Hört sich ja so ähnlich an. Ja.